Recording. Оп. Къде си, Денис, умря ли? И тук отпред. Чакай. Ела напред. Вътре в сградата ли? Не, зад теб. Тук. Зад теб. Ема Поне разбрах къде си. Чакай, дръж, идвам за теб. Дай ми ръка, Веско. Ще си дам тук. Рекордваш ли? Да, рекордвам. И здравейте, потребители на VBOX 7. По диволите. Добре, нека ти помогна. Аз тук съм на... Аз Фани тук... ми ръката, фани ми главата. Да. Чай, ще направя някаква гимнастика, лате. Оле. В контролите пише ли нещо друго? Сигурно пише, не знам. Чай, Веско, чакай. Натискам, ама не мога да те хвана. Какво поди? Я дай да види Пускам се опции. бил майката, да. Контроли, keyboard and mouse. W за D, space за jump, Y за play dead. Аз съм с контролер. Няма нищо. Арамат, правим го. Тръгваме. Какво е това сега? Чакай, че май съм убих току-що. Инструкшнал видео. Също. Веско! Веско! Стига! Спри! Аз го взех! Дени се видя ли как те възмятам? Веско, какво е фингър, боже? Спри! Стига! Трябва да гледаме. Я пак хвани инструкшнал видеото. Аз съм убих се. Не, това е Play Dead. Като натиснеш един бутон, може да се представиш, че си мъртъв. Да, това е Ragdoll, ясно. Добре, и мисля, че има някакъв начин да мога да фърлям. Я напиши... Я чакай. Just grabbed an instructional video. Hold it tight. Great. Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes. They'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless. If there is no remote around you, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead. Идвам. Не, Веско, не ме пускай! Оплаши ли се? Оплаших се, много си силен. Бум. Има друго видео. Айде, идвай, бе! Натам ти е къщата, бе, пиянде! Веско, не ме пускай! Държа те, приятел, прави гимнастики да излезе. Държа се! Спами спейс за... Аз получавам гърч. Веско! Денис изпуснахте като риба на сухо. Let's go, Веско. It's time. Hand direction. As you may have noticed, you will reach for things that you're looking at. If you can't grab something or push a button, don't blame your hands. Blame your head. Let's go. Easy. You may need to look up to grab something that is high. Веско, на теб ти трябват инструкции, на мен не. We are not the same, buddy. Веско, какви ги вършиш? Айде!
Айде натам. За ръчичка ли си ме фанал? Хевачички, хеги, две, те ме слушат Махай се най-добре. Едната ми е другата, две е лицето. Ела свен тога. Те ай двамата да... Какви ги Пусни ме, бе. Айде цъкни. Опитвам се, ама ме държиш гей така. Grab opportunities with both of their hands. Yet they can't fly and never will. О, комплетнахме мисията. Let's go. Супер. Веско, пусни ме, бе, dumbass. Пуснах те, доволен ли си? Да. Че тук ли могат ли да се вземат? Веско, ще ти забия, мата. Ай, лами, бе. Ай, лами, бе. Ще ти разбия. Ай, лами, мъстичката. бе. Ще ти разбия. Знаеш ли кой съм аз, бе? Знаеш ли кой съм аз? Аз съм този, който те държи за главата. Веско, пусни ме такова. Затова никога не бия да носиш... Не, не. Let's go. Какво има в траш гарбич? да те покушава. Хайде! Гад... Между другото се безпълна това коше. Да, В букука ли ще търсиш цигани? твоята мацка е тук, търсите даже буклука. Добре, дека да... Май трябва с... Я под пестухлото. Абе, направо влизаме с се тая посотия навътре. What the fuck? Murder these hoes like I murder these bros. It's your energy, bro. Pussy boy, that's on my soul. Не можем ли заедно да се булснем, като на мидъла на Мираж? А между другото, тук се набия скорост. Май. Калевата, биг хопър. Денисе, Веско, I'm гледай stuck. сега. I'm stuck с теб, бо. Веско, гледай сега, Веско. Иска ти се, ама ни можеш. Ти верно май ще можеш. Гледай си ръката, бе. Не мога си ти... Имал съм и дясна ръка, не знаех. Не, Веско. Денисе, я се хвани за мене да видим дали мога да държа. Пусни си се държа за мене. Денисе, започваме да се... Почваме да се люлеем. Окей. Тук ще те пебах. О, Веско. Аре, брат, трябва да го направим. Добре, идвам. Бах ти вие. Ти ще го ли си? И дори фейл на мизера. Ти си е баси машинист. Let's go. Не, бе, бате. Чакай да вия контролите. Fuck off. Така, left, right hand, WASD, space и V. Fuck. Веско, това го хъмпвам, бате. Трябва да хъмпвам. Гледай. Веско, кефе ли? Това ли ти е фетиша? Давай хъмпинг. Fuck! Добре, де, как трябва? Лав, де съм бутон ли да спамиш, че да се качиш? Лимитиран индивид съм. То си това, тук е лесно, нали това? Обаче след това по-нагоре. Fuck, black prejudice. Fuck! They say, they should stop. Yes! Protect the Не! power ups. Yes! Аз вече се Yes! качих там, след това е по-трудно.
Сега малко назаде и после напреде. И ти драй къмпваш. Предполагам, че трябва отстрани да се мине. Def behind the children. You guys are white girls. Hanging for the building. Аре, дева. Чуда се... О! Фак. Окей, това мисля, че може би може да го направим. Веско, гледай. Къде си? Тук при вагона... При трашкене. О! Кто? Тия баши са как скачи. Ти въчички хейте. Трябва да има някакси да качваме стени според мен. Аз играя мъртъв и ще падна през вратата. Човек, ако не е това, някакво друго да е. Веско, ако ли трябва, ще има видео. На първото. А не можеш ли да се качиш върху главата ми? Чакай. Я се хвани за мене, докато плейвам дет. Фак. Стой. Бягай, Веско. Той се свигна. Веско, ти къв си индивид. Тежък индивид. Дева. Не става, Веско, това е impossible. Да се буснем ли? Чакай, че не мога да се кача. Аз качих и така от пейката. Веско, какво направи? Дай ми ръчичка, да искаш да те вдигнем. Айде бе! Просто Май те фани хванах! Опитах се, ама не ми дава Просто да фани те... ръка. Не! Can you give me a hint? Аз не мога, това е защо ще е толкова дификулт. Веско, стави ми ръката. Веско, трябва ли да я гледаме туториал? Стъкнат съм. Май ще трябва. Добре, я виж. Виж туториал. Така, оп. Как се казва играта? Human Full Flat Train Level. Това се казва... Левела се казва трейн. Да.
Можем да отворим самата кофа. И какво? Фащаш кофата и я отваряш. После този мангал слага някакви неща вътре. Я дай да видим. Как я отваряш? Ами фащаш я отзаде. А релсите може да ги движиш, О! за да си отвориш вратата. Ау! Абе, Веско! Ето релсите се движат, бе, брат. Ти сме пак ти аутистите. Чакай да отворим кофата за Вулкук. Бе, тая кофа ще се отвори ли? It's Brooklyn! Let's go. Look. Look, I falling for this shit. Мязаш като човек с проблеми с Дейвс. Murder these hoes like I murder these, bro. The fuck is your energy, bro? Я виж. Трябва точно там, дето са стълбичките да спрем. Според мен от тука можеш. Ама ти го мърдаш, майка ти да е, бе. Ето. Чакам. Трябва да оттам от стълбите. Браво, бе, добър бъни хопъвс. Браво, машина. Сега този влак, какво ще го правим? Двамата тук трябва да го вземем. All you had to do was pull this train, CJ. Тук няма нищо обаче. През пейката ли трябва да... да, през пейката трябва да скочим, май. Как ще скочим през пейката, брат? Какво дълго може да справи? Абе, трябваше... Трябва да го дръпнем от тази страна влака. Да. Просто трябва да правим мъничък джамп. Спри. Перфектно, бе. Аз съм Форест Гъмп. Я го дръпни още. Към нас. Да. Така, остатъчно ли? Перфектно. Супер. Можеш ти да го направиш. Оп. Опа, Gangnam Style. Интересно. Така, първо средния влак да го мъднем. Ясно. Това влак няма мърдане обаче, я и ти пой. Това не е ли това да те е крашно? Да. Това няма да стане. Трябва ни дерейлър. Знам как. Ела. I'm coming. За да разбием стената ли имаш предвид? Не. You stupid. Let's go. Оп.
подявали, че го фейлна. Изи. Айде. Бум! Let's Шакалака. go! Денисе! Чу-чу. Тук има нещо като бутон, май. Тая кутия, освен да я вземем с нас. Я натисни бутона. Я натисни бутона. Трябва да използвам тая кутия за отводата с нас, според мен. Готово. А не, трябва да я центрирам дева, майка. Оп. Вече може да дойдеш. Искам да не мога. Значи обратното, Денис, вземи кутията. Отвори и вземи кутията. Аз трябва да ти отворя. Вземи кутията и я служи там. Как ще я взема, бе? Какво? Само това Дай бутона, кутия немам. Стой тука, стой тука. Това е за те. Веска само това бутон да работи си тази врата, да разбереш. Чакай. Чакай, тук има друга кутия, ще я взема. Абе, Денис се трябва да изпълня Какви майка. кутиите гонят, демата? Абе, при мен има една кутия. Трябва да използваме едната кутия, за да се буснем с злата кутия. Тежък аутизъм. Оставям ти кутията на входа и ще натисна бутона да я вземеш. Вземи кутията, за да вземеш втората кутия. Веско, ти топли си, бе. Абе, Просто съм кракхет. как че се кача тази кутия само, лапа? Можеш ли? Качих се, да. Сега ми даде си едната кутия. Колко не искам. Еми... Край. Веско! Какви ги вършиш, бе? Така. Мерси. Опа, стъкна се, трябва да отворя. Така. Диди се отистъка. Джама don't go to it and carry. Сайонара. Я, кутия! Да е метнали извън мапа. Тая кутия трябва да качиш. Ще кача на асансьора. Към Господ. Да го тухаш, Денис. И аз също села. Веско, тук съм. Добре. Така, оп. I got you. Има мърчен бутон за това. Бай. Колко цъкнеш големия ред бутон? Тежък бей. Тежък бей стомик. Денис е подайката с кутия. Бах ти го пака. Сега ще искам извън мапа и ще виж кой го пак. Айде бе, натисни бутона бе, Beetlejuice. Абе, по-вдясно мини бе, Beetlejuice. Ама,
Като те гледам къв си аутист и се чувствам по-малко аутист на real life. Умивай в кофите, букук. О, дигнах се, виж как се дигах. Брото е тренирал джим. Че аз ще цъкна бутона. Бе, вазелине. Пусти ме, цъкна бутона. Цъкай да. А ти червения ли трябва да цъкнеш? Кой бутон да цъкнеш, Аз освен че... мисля, че тия другите са бутони. Имаме брейнсторм. Сега как да го... А, бе, глуп. Е така. Щупих силата. Това ще е тежък брейнсторминг тук. Без аутист не е ли обвес? Да. Виж ли как се опитвам да вкарам кутията. И ме питаш дали е obvious. Ай, кът. Не, Веско. Дени се изгуби си белия дом. Веско, какво правиш, бе? Дени се помощ. Какво застана, бе, Веско? В хидроликата ли си? Аз съм Мишелин вече. Как го направи това, да разбирам? Дени се забелязали, че приличаме на онова човече Мишелин. Ти знаеш ли, що може да цъкнеш бутона? Защото ти имаш ляв и десен и умвок. И ти използваш грешния. Чай сега, кажи като си горе. Гробе съм. Не, бе, кажи Сам. като си на вагона. Пулата, мат. Ара, е гей. Чакай, че ще го изпусна. Айде, бе. Готов? Да. Тук имаме инструкции. Чакай, още не, Веско ще се пребиеш. Айде. Чакай, Веско, ще... Да не се опитаме тролиш току-що. Не, опитах се между другото обратното. Току-що паднах под хидравликата наистина.